И така, здравейте хора, аз съм да просто 23 и днес ще играя на Clash Royale с всичките ми декове и ще видим с кой най-добре се представям. Не, грешната карта пуснах. Всъщност пък, що да е грешно? Отдолу сам няма някакви скелети. Казах дано и веднага има. Сега ще се видим на другата страна. О, не. Това ми е най-омразната карта в цялата игра. Дай принц, молята. Не. Не успя. Моля те. Добре. Yes. Ето кой е ред на мини пеката. Гаust. Давай. Принц, моля те. Давай. Не. Гаust. Дай. Кога пък остана на толкова не съм видял. И най-лошия вариант се случи. Първата игра се оказа пагубна. Надо видим второ как.
Давай, дай, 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 дай. Бързо. Не спи. Дай. Yes. Ама това беше много лесно първа кола. Да умре бебето първо. Умря. Но югойче ми е много. Мишо дори. Да, изпари. Ево кирията да умира. Точно има само иди. Давай, давай, давай! Давай! Моля ти! Моля те, моля те, моля те. Yes! И сега главната кола. Който не е кой знае колко трудно тая игра. Много бърза втора игра направих. Добре, втория дек става. Всъщност, там ако продължим гейм, всъщност. Третия, който ми с принцесата. Сравнително отскоро го ползвам, защото наскоро ми западна принцесата. Тук обаче нямам фаербол или нещо такова. Беше ми полезно всъщност. Гех тия карти да покрия. Пък какво направих всъщност? Много теми. Успеят на това няма да стане. Да успея първи да му взема кулата. Yes! Да взема втора принцеса. Нищо да не я ползвам. Аре. Ох, майко. Принцесите ще свършат работа. Аре, един рок ще описа. Добре. Добре, и този дек става. Този ще е малко труден, тъй като нямам зап. Но да видим. Окей. О, не. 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 Моля те. Моля те. Моля те. Моля те. Моля те. Моля те. Горките скелетчета. Телефонът ти звъни. Извинявам се, хора, за това. Браво на ми импект. Браво. Много искам валкирията да удари малко. Добре бе, 2 удара. При положение, че и Беби Драгън е точеше, това смятам, че е сравнително добро. Пък главните коли не са много лесни. Да, съм. Защо гоблините му са точно този левел, който аз не искам да са?
Тук само ще разчитам да няма скелети, не да има. Давай. Yes. Малко, дай. Добре. Отново той няма карта, с която да спрем импект. Бива като демидж. Окей. Сега тук барберианите не ме интересува дали ще умрат или не. Даже ми е по-важно сега, защото за принца ще е още по-добре дори. Оф, това ли имаш, бе? Валкирията ми сега се разсея. Аз че нямам друга карта, която да може директно на колата. Дай принц. Гаст. Не. Колко съм наточил? Нищо не направи. Окей, няма проблеми. Аз пак си му взимам. Благодарение на фаербола. Нали не съм правил да игри с един същек? Не, окей. И още много малко. Добре, това са последните ми 2 дека. Този, който е с пеките. Задължително пускам пеки и зап. Друг начин няма тук. Той е по-силен на Кинг Тауър, ама. Подем зап. Айде, точно в този момент. Давай. Сби. Yes. Добре. О, не. Бейби Драгън. Моната. Моната на тебе разчитам сам. Добре. Очаквах така или иначе бомбата на да се разби. Давай, пека. Ах. Тук трябва да му пуснам и пека. Да и пуснам по-скоро. Добре. Обаче колата ми е на малко. Точно за такива ситуации се притеснявам. Гълз, не. Не.
Не, мулата. Мулата не. Хората ме обърна. Обърна ме. Няма нещо тук да взема. Бързо. Давай, пека, мулата. Мулата пека. За много малко беше. Накосам. Само пеката да имаше още една възможност и то беше приключен. Нищо. Но само не дойде този период, който не трябва да идва. Добре. И всъщност това ни е последната игра. То дик... Няма да го гледам с още джайнта. Да видим как ще се представя последната игра. След това му пуска да разсейкат. Добре. Главната спънка тук може би са мускетарките. Не заради нищо, ами заради еликсира. Това вече не го очаквах. Нямам тук начин да убия той. С неговия меганайт това е просто невъзможно. И електровизорът. Откъде пък имаш електровизорът? Тая той ме е взел. Даже няма смисъл да пробвам. Един дори от Хога само омазема. Това се очакваше последната игра. Ми хора установихме, че този дек определено няма да игра повече с него. Може би ако заменя мускетарките. Айде, тази промяна ще направим. За да стане дека по-ефтиница. И когато стане чисто на 6-та позиция, не го ползвам вече. Стискайте ми паузи. Добре, тук няма да удари удар, аз това си го знам от... Удари? Значи съм го подценил. Да, определено съм подценил лазърта. Давай. Добре, близки сме горе-долу като демидж. Малко има повече, нищо. Но... Тук става голямата трудност. Начинът да се преборя. Както знаем, пеката е една от най-трудните карти.
Освен ако няма скелети. Давай. Давай и... Yes! Добре. Много малкото демидж. Точно за такива ситуации си падах стрелите. Знам, че е малко тъпо. Не. Как? И то само благодарение на мини-пеката стана. По този тъп начин. Стига де! Не може сега това да се пребори. Съжалявам много, ама... Не. Това комбо просто е невъзможно. Ми губя тази игра, естествено. Благодарение на мини-пеката му единствено. Още малко време ако имах. И 3-2 купи тази игра. Хора, това беше от днешния епизод. Този дейк на 6-та позиция го изключваме. В играта ви благодаря. Мегагейм, така абонирайте се мен и за него. И лайкайте видеята, не участвайте в giveaway, между другото, той приключва в събота, 30 април. Напишете си инстаграмите, ние ще ви последваме и ще ви включим в Viber групата, в Facebook групата, може да заповядате. Всеки момент ще ви ги покажа. Давай. Ето. Моят профил да им драгна в Instagram на VBOX. Така. Facebook. Ето я. VBOX 123 и YouTube. На Gunman Taco Truck. Миналите причина, които снимахме използва. И хора, предлагайте различни мобилни игри, на които го снимаме без PUBG, моля. Арк, понеже ние я пробвахме, но имахме проблеми. Сега хора, това беше от днешния епизод. Чао!